Здравейте! Сега ще ви покажа как да си инсталирате Maven плагин за Eclipse. Само информативно, ето това е сайта на Maven, Maven.org, който иска може да дойде и да прочете какво е това Maven. Сега аз няма да обяснявам, просто ще покажа как се инсталира към Eclipse. Стартираме Eclipse. Избираме Workspace, може и дефолтния. Така, изчакваме го да стартира. Така, ето го Eclipse. Празен в случая, без проекти. Така, и за да инсталираме Maven, плагин за Eclipse, най-лесният начин е да напишем ето така mtui Eclipse. mtui всъщност е името на плагина. Отварени се, т.е. резултатите от търсенето са на първо място mtui Eclipse CodeHouse.org. Натискаме на него. Това е страницата на mtui. Отиваме на Download и всъщност има няколко начина за инсталиране. Аз ще ви покажа първо най-простия, който е следния. Минимизираме така до едно такова прозорче Eclipse, след което правим същото и с браузъра. И ето тук, където пише Install, хващаме и влачим, докато стигнем до Eclipse и пускаме. Секунда, така. Пускаме върху Eclipse, след което ни се отваря ето този прозорец. Изчакваме. Така, тук ни пише, дава ни информация какво ще бъде инсталирано. Общото плагина се състои от тези компоненти. Натискаме Next. Тук ни пита дали сме съгласни с лицензионните условия за инсталирането и използването на този плагин. Естествено натискаме Accept. Съгласни сме. След което натискаме Finish и изчакваме инсталирането на плагина. Така, инсталацията завърши. Трябва да рестартираме Eclipse, за да влязат в сила промените. Натискаме Yes. Изчакваме го. Така, пак няма значение Workspace-а. Така, след което ни се отвори Welcome страница, вече на която пише, че имаме M2 Eclipse или Maven интеграция за Eclipse. Аз този екран го затварям, за да покажа, че имаме Maven. Това, което можем да направим е, като дадем на New Project, да напишем тук Maven и тук имаме създаване на Maven проект, модул или нещо друго. Иначе ето това са всички типове проекти, които може да създадем с дефолтните wizards в Eclipse, като след инсталирането на Maven плагина го има и този за Maven, т.е. има тези няколко още. Така, това беше най-простия начин. Сега ще ви покажа още един начин за инсталиране на Maven плагин. За тази цел това, което ще направя е да изтрия Eclipse, в който имаше плагина, и в Downloads да си го копирам отново
в папката с apps. Така, готово. Стартирам го отново, след като го изтрих и го копирах в началното му състояние. В момента няма да има Maven, сега ще го покажа. Изчаквам го. Така, ето това тук. Докато чакаме, може да разгледаме сайта на Maven. Така, стартираме, избираме дефолтния workspace отново. Изчакваме го. Втория начин за инсталиране от не чрез Eclipse Marketplace, а от ето тук, Install New Software на Help от менютата. Избираме Help, Install New Software. Значи предния път просто това нещо го довлачихме до тази част на лентата и инсталирахме Eclipse, т.е. Maven плагина за Eclipse. Сега ще го направим по друг начин. Общо взето това е стария начин. Така, значи след като отидем на Help менюто, избираме Install New Software. Отиваме отново на сайта на M2 Eclipse. Копираме ето това тук, където пише Latest M2E Release Recommended. Общо това е линка за последния релиз. Така, копираме го, пействаме тук. Така, пейст. След което натискаме тук Add. Аз го направих два пъти, но ето тук слагаме някакво произволно име, а всъщност тук е мястото, където дойде копирания линк, след като натиснах Add. Тук някакво име, примерно M2E, произволно, няма никакво значение какво, натискаме OK. Така, след което изчакваме малко, тук трябва да се появят информация за компонентите на плагина. Така, ето го, маркираме ги всичките, натискаме Next. Така, и изчакваме. Така. И всъщност преди да продължим с инсталирането, да се уверим, т.е. да ви покажа, че нямаме Maven. Когато дойдем тук и напишем Maven, в Wizard-ите няма Maven, т.е. не можем да използваме Wizard за Maven проект. Има Java проект, General проекти и така нататък, но нямаме Maven. Ето тук горе в Search менюто, като напишем няма Maven. Така, след което продължаваме с инсталирането. Натискаме тук Next. Отново съгласяваме с условията. Който иска може да ги прегледа. Натискаме Finish и отново изчакваме да се инсталира. По този начин от Help Install New Software може да се инсталират и други къстъм плагини за Eclipse, като трябва да имаме техният URL до репозиторито, където се съдържа плагина. Така, отново иска рестарт, ще го изчакаме. В случая, ето това е URL-то, ето това тук, първото. Изчакваме го. Така. Отново дефолтно workspace.
И отново ни излиза Welcome екрана, вече с Maven интеграцията. И за да покажем, че има Maven, можем в Wizard на Eclipse вече да напишем Maven. И тук са няколкото Maven Wizard за проект с Maven. И ако скролираме, също ще го намерим ето тук. Така, това беше втория начин и има още един начин от Eclipse Marketplace, който е сравнително лесен. Избира се Eclipse Marketplace, него няма да го показвам целия. Изчаква се и ето тук, в това меню, значи тук са няколкото Eclipse Marketplace. Може би не трябваше да натискам на втория, но това е първия. Тук са няколко, 4. Ето тук се пише M2E и се натиска Go. След което тук трябва да се свали необходимата информация. Тук в пространството за резултати ще излезе името на плагина. Съответно, ние трябва да изберем за версията на Eclipse, която е Juno. И след като го изберем, това може би M2E, ето това е. След като се появи, натискаме Install и отново изчакваме. Аз вече съм го инсталирал и няма да го инсталирам пак, но това е третия вариант. Съответно тук можем всякакви плагини да търсим, не само за Maven. Този Marketplace Eclipse е сравнително нов и тук има доста плагини за Eclipse, който се интересува, може да разгледа. Така, това беше на кратко. Няколко начина показах за инсталиране на Maven плагин за Eclipse.